по начина на водене, тъй като според нас би трябвало да подложите направените предложения и тук в залата на гласуване, не за нещо друго, колеги. По този начин Вие обезмисляте смисъла на дебата тук в Народното събрание. Този дебат за какво го водим тогава в тази зала, когато различните предложения няма да се гласуват? Колеги от ГЕРБ, нарушихте правилника за работата и организация на дейността на Народното събрание. От тази гледна точка, господин председател, Вие също председател, ствайки заседанието, нарушихте правилника, би трябвало първо да предложите направените от нас предложения за гласуване. Иначе няма никакъв смисъл да се водят каквито и да са дебати в Народното събрание. Благодаря ви. Благодаря ви. Благодаря ви. Господин, моля да...